Ако обичаш ужасяващи истории от нашите земи, абонирай се сега, харесай видеото и остави коментар. Сподели го с приятели, за да видят и те тъмната страна на Черноморието. А сега чуйте едно проклятие, за което малцина дръзват да говорят. По българското крайбрежие има стари рибарски села, в които хората шепнат за проклятие. Казват, че всяка година морето взима жертви, рибари, туристи или случайни минувачи. Преди векове, местен капитан предал екипажа си на пиратите. Умрелите моряци го проклели. Морето никога няма да бъде спокойно за този бряг. От тогава вълните отнасят човешки животи, рибари твърдят, че виждат призрачни кораби в мъглата. Туристи съобщават за изчезнали хора, а нощем вятърът носи писъци от морето. Местните казват, който чуе глас от вълните, нека не отговаря, иначе ще бъде завлечен на дъното. Ако искаш още ужасяващи български истории, абонирай се за канала, натисни камбанката, харесай видеото, остави коментар и го сподели с приятели. Подкрепи канала, за да продължим да ти носим нови ужаси.